може и хубава, може и грозна. Всичките взимам на всичките, да. Пълната ергеси ставам. Да направим слаба 500 души пияни наградба, бати оркестър, как ще трябва. Леле, родата ни как се ради. Дайте покайте. Бялата рокли за сватби направо. Само един проблем ми остана. Малко си малък, бащата ми дал. там деца с телефона. Женя, искам, ама друг път живеем се още. Алато чукаки. Да ти да почнем. Ти ябълтилки си пак. Чакайте малко, че някакви цигани минава. Ще спърза малко. Скрила. Ето смагали. Вижте хора. Хора, вижте те сматки. Гледайте ги. Сматки! Чакате! Що направиха? Обърна се и си яде ръката. Да, към мен си яде ръката, Оня. Познай се ни моите приятели. Къде са? Ето ги, те с мангали, ето ги. Искате ли хората, я снимай, на пътя, хората като минават, да им казваме шматки да снимаме. Шматки! Идвайте, събирайте се, събрания правим. Събрание. Там са гробищата, те ще ходят там да серат. Там нали гробищата па? Там на гробищата там нещо. Днеска ще оставим до 7 часа. Днеска ще оставим до сутринта направо. На тя спи до 2 часа, аз. А пак аз спя до 7:30. А пак тя се на градинка. И заради това. Днеска, да знаеш, утре ще се събуда сигурно в 6 часа. Да, бе. Сигурно... Ти ако се събудиш в 6 часа, аз съм там. Бай, бе. Аз ще пиша утре колко съм се събудила. Ако ми пише след 12, значи ще се събудила в... Да, вижте Не, хора. аз ще кажа... Ча хора, не искам вече да снимам.